Това е с къса задна стойка, силна рамка за сложни скокове и сам скорости 8 на 1 в венеца с отпегач Шимано. Далечни дискови спирачки Шимано с колко милиметра сте дискове, не може да се види. Откъде са? Големи като моите. И предни хидравлични спирачки също. И вилка Сънтър, ето я. И гумите. И гуми Sharp Blade, подходящи за дъб джъмп и водачи на бебе God Fury. Този модел е проектиран за издържа на бързи спускания и маневри. И сега ви го покажа близо и ето. Спирачките отблизо, рамката. Малко е мръсно, защото не е мито. Ама ето и седалката малко скопна. И ето 8 скорости и така. Гриповете са малко меки. Няма да се. Стъркани са. Стъркани са. 8 години. И ето тук малко близо. Ето. Виж там пише размера на рамката. 37 е дупът. Колко е? 37 см е високо колчето. Да. И гумите Sharp Blade. Също така ето го и собственика. Добре. Това е най-хубавото колело, брат. Само това мога да кажа. Знам, че е хубаво. Ето, ама тук не пише, защото сме нямали лостовете. Малко колчето е щупано. Малко се мърда, но това не е проблем. Напълно нормално. Все пак е на 8 години. Това колче не е сменяно никога. Верно ли? Да. Ето и вилката. Се заключваш като на ония звяр там. И Не влиза? не влиза. Сега влиза. Влиза. За смисъл, влиза. Но по-малко, не е толкова заключена. И това от видеото за цедното с малко ще ми кавне. Здравейте, това е продължението. Здравейте, хора. Това е продължението. Ето е няколко клас. Гума ли спукава, бе? Мале. На по-вратна уипа, на малки ли? Ето тук идвам по някъде да скачам. О! Да, знам. Идвам понякога тук да скачам. Но не много често. Почти сме вече в края на парка.
хора малко ми е трудно, защото не зад носа раница. Иначе мога много повече кантар. Достигнахме края на парка. Сега надолу. И отиваме на петлето. Отиваме на петлето. А?